Здравейте, аз съм Шарл Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5. За ваше огромно съжаление, днес ще тунинговаме последната кола от новото DLC. А именно както сте видяли от заглавието на това видео, става дума за Toyota GR Supra. Много много тъжно, защото ще трябва да чакаме нов апдейт за нови коли. А това най-вероятно ще стане сигурно за коледа или дори по-натам. По принцип има и други коли, но те са адски, адски обикновени и просто не си заслужава да си давам парите. Като например Поршето, което по принцип от преди си го има като Комет и тук там е някоя друга кола, която обаче пак казвам, че не си заслужава. Така, купуваме го, милион и 400 хиляди заминаха. Разбира се, преди да започнем ще въртим и на казиното. А вие може да въртнете съвсем малко скрола надолу и да ударите този лайк бутон. Като нека минем 10 000 лайка, също както сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Уу, интересна количка, не знам дали я имам. По-скоро не, но не все тази дали ще я спечеля. Да видим. Отдавна не съм печелил кола всъщност, така че М... О, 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 о. Айде, айде, айде Тъп ти се не види Нищо вдигнах почти цяло ниво К'во става тук? Излизам от казиното, гледам трупове Майко мила Але, ама то се стреля Аба. Това не беше яко със сигурност. Долу! Той е бил някакъв вип. Ам... А, а, -а, -а. тук ми мирише на хакер. Бързо да се махам. Добре. Така е по-спокойно положението. Нещо ми влезе в окото и ще умра. Най-вероятно е някой от прекрасните ми криви мигли, защото имат навика да се обръщат, когато си пожелаят. Айде, пристигаме с дрифт! Ей, не успях да вляза. Втори път. Назадна и... Оу, какво бързо обръщане. Мале, този е гараж се напълни. Кажете здрасти на нашата Toyota Supra. Оу, преди я нинговоме разбира се, искам да я тествам как е от 0 до 100 и колко е топ спида. чуем ми звук. Ужасяващ. Няма го. Стоповете почти не се виждат. Окей. А, прекрасно. Не се вижда и километража. Не знам какво ще тестваме. Но определено няма да бъде топ спида. По-скоро ще трябва да го видим в интернет. Като вече даже предварително съм си заплюл цвят, тъй като нямам нито една кола в такъв цвят, а той ми е любимия. И хората, които знаят, кой е любимият ми цвят, вече са се досетили. Така, да видим отпред, колко ще съсипем тази броня. О, това тук е хубаво. А моля. Ами. Аз си мислях ето такова карбоново. Мисля да я правя в основен цвят. Любимия ми. Ще искам това тук да бъде втория цвят. Ето така. Защото като сменя втория цвят. И ще стане много яко. Уу! Добре. Това тук всъщност отзад ми харесва. Стои доста интересно. Добре, това до сега отделно не можехме да го поставяме, но не мисля да го добавям. Двигателът, черен карбон ще го направим. Кавар отпред, а, със сигурност ще има, нека и той е карбонов. Ка... О, за първи път по принцип си няма тръба, така че няма да я добавям. Двигателят. Ей, купих първия левел. Ужас, набутах се. Така, алспосите. спасите. Стоковите ми харесват. Този също е доста хубав. Оу, тия са страшни. Не, тези не ми харесват. Тези също са... Тези също бяха много добри. Тези тук отново. А не. А не. Последните са отвратителни. Еми... Ето тези ще бъдат. Headlights. Ам... По-скоро не. Ще се въздържа. Тези не знам какво толкова ги набутаха по тия капаци. Mm. А. Ил. У. Всъщност това е интересно. До сега не съм имал такава кола. А. Ама... Това е твърде много от бъдещето. Чудя се много дали да сложа този. Не, е първият отвратителен. По-скоро ето този. Ето така е стоково. С тия черти там глупости, дете се виждат, така е по-добре. Интериора. М ето така. Стрит. Това тук като чели стоково е най-хубаво. А, това тук и да го пипам и да не го пипам. Всъщност, защо да не добавим едно такова? Аз помислих, че ще вдигне другото, обаче уви не. Вратите. Абсурд. Няма да ги пипам. Седалките и тях. Влана. Мога ли да го смъля така, че да виждам? Значи бих сложил грозен влан, само ако мога да си виждам скоростомера. Ови не мога. Тъй като това е 2.21 или 2.20 модел, ще я оставя за стоковия вулан. Нека си има екстрите. толкова пречи за виждането на скоростомера и по-скоро такава кола без роукейдж. Монстъра тук би се изкефил много, че ни слагам. Ливари. Така, това е някакво бяло. Пре. у Реално, едно от малкото хубави ливарите, които са добавили. Мех. Ау. Това, ако беше с цветовете, които исках, може да стане готино. И това не е толкова зле. Супер, супер. Тук от страна на ливарите ми харесва. Това отзад по-скоро не. Огледалата ще са втори цвят. Отзад това черно. Хайде да я пребоядисаме такова черно И сега гледайте какво ще стане като изменя втория цвят Уу, Ето го и него Погледнете само отпред Погледнете само Спирачните апарати Отзад Олеле, олеле, красота М -м, Може би още малко червено, ако има поне, ще бъде супер Чакайте, огледалата защо станаха черни? Като ги сложих на втори цвят, интересно Ей сега ще се върнем и ще го оправим А, фаровете ми се губят. Знаете ли какво си мисля? За първи път може би така ще изглежда доста добре. Не знам какво мислите по въпроса. Но ще оставя, ще оставя така и ще видя какво сте написали в коментарите. А сега да видим как ще вървят ливаритата върху този цвят. Така с бяла лента не е зле. Това е ужасно. Уууу. Вкарване на тези сиви и бели линии всъщност не е никак зле. Това тук може би е излишно. Това с червеното става страшно. Знаете ли майче.. то ще си пасне най-добре. Мхм. Мале, и следващото рандол вече ми е заключено. Добре, че това съм го отключил. Един път да извадя късмет я за нещо. Покрив. Ау! Това обаче май ще бъде в черно. Да. Ето така. Има още някакви екстри. Ау! Ау! По-добре без тях. Скъртове. Червени. Това ще бъде топ. На тези предпоследните или ето тези. Тези предпоследните. Така. И! Стигаме до спойлера. Със сигурност няма да бъде първия. Изглежда отвратително. То и не, че втория е кой знае колко по-добре. Ето този по-скоро. <съсъс> <съсъс> Майко мила! Не, тази лопата отзад няма как. Ето това. Само, че... Червеното нещо не ме радва да бъде. Черно ще го направим. И след спойлера имаме това отпред. Ама то, вижена в тая, кола е толкова малък, че по-добре е да не ги слагам. Да я свалим надолу. О, радвам се, че гумите не се разчекнаха като на другите коли. Трансмисия състезателна. Пубо задължително. Това пък какво е? У. Не мога да сложа червени. Добре, ще сложа ето тези черни. А, гумите за огромно съжаление такива няма джанти. И поради тази причина ще ги оставя стокови. Прозорците на Макс и сме готови. Като много ми е чудно колко е топ спида на тази кола. Я да видим. 125 мили в час, което са точно 201 км в час. Като разбира се, нека го тестваме и на пътя. Искам да го усетя. Изглежда страшно обаче. Колата е много добре. Абе, доста бързичко си набира. Я са топовете. А... Защо последното кръгче не светва? Добре, това е малко тъпо. Очаквах стоповете да светят повече. Фаровете са то годе добре и с чевеното, както се получи. По принцип, колата, виждате, че горе-долу лесно се завърта. Искам да я тествам как ще бъде на дрифтове, като и подобрим гумите за дрифтове. Ами, добре. Време е да я тестваме. Олеле Видяхте ли колко време отне за да потегли? Майчице мила. Това всъщност е много добре. Поне от това, което усетих в началото. Вие знаете ли, че двете тойоти май ще бъдат най-добрите коли за дрифтване? Поне от това, което усещам. Тази е малко по-тромава от целиката. Ускорението й е доста по-слабо. Но все пак да не забравяме, че селиката е бъгната. Я да видим тази да я свалим надолу, как ще бъде. На тази не мога да я сваля поне тук. Интересно. Дали пък изобщо не са го премахнали това като опция? Но със сигурност в тази кола има някакъв потенциал за дрифтване. Пак казвам, а, дрифтовете като цяло в GTA не стават. И е наистина доста трудничко. Но все пак някаква имитация може да се направи. Ау, замина. Я да излезем и да видим дали ще мога да я сваля още. Ау, тя е била свалена. Окей. Okay. Така е качена. Като е качена, май ускорява по-бързо. Ох, ама с тия гуми нищо няма да стане. Все пак мисля, че колата се получи доста добре. На мен ми харесва както отвън, така и отвътре. Направихме нещо малко по-различно. разбира се, вкарахме малко от любимия ми цвят. Тъдо тук ще приключвам с днешния туник. Надявам се да ви е харесал. Ако е така и искате, когато пуснат нови коли, евентуално да продължим с тази поредица. Ударете дешко лайк бутона. Абонирайте се за канала ми и разбира се, може да напишете мнение за колата долу в описанието. Благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път!